западната част на Варна се намира парк-музеят Владислав Варненчик. Мемориалният комплекс е създаден на мястото на битката на кръстоносците срещу османските завоеватели през 1444 година. Сградата на музея, експонатите в него, както мавзолеят на крал Владислав III, ни представят една от най-мрачните, но и интригуващи епохи в българската и световна история. Парк-музея Владислав Варненчик е филиал на Националния военно-исторически музей. Той е локализиран на място на полесражението от 10 ноември 1444 година, където загива младия полско-унгарски крал Владислав III, по-късно наречен Варненчик, в битка срещу османците. Музейният парк е разположен на площ от около 30 декара и е залесен с уникална игволистна и средиземноморска растителност. Планът на парка е изработен от чешки архитект Антон Новак, създател на морската градина във Варна. Подбраните растителни видове и тяхното разположение създават изключително красива визия на парка, различна през всеки сезон. Богатството от над 50 вида дървета и храсти, ливански кедри, черен бор, кипариси, японски дюля и вишна превръщат музейния парк в истински оазис. Обиколката на парк-музея за всеки посетител започва с разглеждането на мавзолея на крал Владислав Варненчик. Надгробният паметник е построен в тракийска могила. Полско-унгарският крал Владислав получава посмъртно прозвището Варненчик. Това е засвидетелствано и на фасадата на мавзолея, където на латински е изписано неговото име. На фасадата са изобразени и гербовете на Полша, България и Унгария. В момента се намираме пред символичния мавзолей на полско-унгарския крал Владислав Варненчик. Строежът започва през 1934 година по инициатива на полковник Петър Димков. На 4 август 1935 година е станало официалното откриване. Нека да проследим неговата история, като влезем вътре в мавзолея. В мавзолея на крал Владислав Варненчик централно за място взема неговия паметник. От двете му страни са разположени знамената на всички държави, които са взели участие в битката на народите при град Варна. Самия паметник е изработен от братята каменоделци Пешо и Георги Динковски от Бялврачански камък. А монументът е реплика на оригинала, който се намира в двореца Павел в старата столица на Полша, Краков. И така се получава следната картина. Един крал, на който не знаем къде му е тялото до ден днешен, има два символични гроба. Лъвчето е символ на кралската власт. И именно за това той е поставен под краката на крал Владислав Варненчик, тъй като той е бил един от най-бележитите, бих смел да кажа, полски крале. Подземията на мавзолея ни отвежда до гробницата на тракийски вожд. В момента архитектурното съоръжение е затворено за посетители, тъй като предстои да бъде реставрирано. Предполага се, че в гробницата е извършено погребение на тракийски жрец и неговата любима съпруга. При проучването на тракийската гробница са открити ритуално поставени камъни, също така различни керамични фрагменти, които в момента се съхраняват в археологическия музей в град Варна. На самата гробница свода е изграден с баровикови блокове, както се вижда, а дромуса, или така известен като предверие, е полуразрушен. Гробницата е била ограбена още през античността и затова, когато я разкопават, не са били открити така пишни останки от тракийския жрец. Срещу мавзолея е поставен паметникът на трансилванския войвода Януш Хуняди, главнокомандващ армията на крал Владислав Варненчик. Монолитната скулптура от бялврачански камък е изработена по проект на художника Петър Михайлов през 1964 година.
Монументът представлява рицар в цял ръст, облечен в железни доспехи, с наметало и меч в дясната ръка, а лявата е подпряна на щит с герб. Следващата забележителност, която ще ви покажем, е от стратегическо значение за изхода на битката при Варна. Това е командният пункт на султан Мурад II. Той се намира на хълм в най-високата част на парка и за да стигнат до върха посетителите, трябва да изкачат десетки стъпала. Тук се е намирал командният пункт на султан Мурад II. От това място той е следял развитието на сражението и е командвал своите войски. А на върха на командния пункт в момента може да се види копие на османска чешма, която е стояла в центъра на град Варна. Тя е била построена от султан Махмуд II, но при руско-турската война от 1828-1829 година тя е била разрушена. В момента оригинални части от нея са разпръснати на различни места във Варна, но цялостно копие на върха на чешмата може да видите единствено в нашия музей. И крачка по крачка се приближаваме към основната сграда на парк-музея, където ще завърши нашата обиколка. В нея са изложени постоянните и временни експозиции. Своето място сред тях е намерила и колекцията на лечителя Петър Димков. В музея се съхраняват писма, дневници, оригинални снимки, офицерската сабия, части от военната униформа, ордените и медалите на полковник Петър Димков. Богат архивен фонд разказва за дейността на Димков, който е ръководил построяването на редица културни паметници, емблематични за Варна. Експозицията на музея е създадена на базата на документални материали за походите и битката при Варна, оръжия намерени на бойното поле и копия на предмети, подарени от военно-историческите музеи във Варшава, Будапеща, Прага, Букурещ и Белград. Това е нашата зала за постоянни експозиции, а топ експонатът са цялостните рицарски доспехи, които могат да се видят. Всъщност това са и единствените подобни атрибути, които могат да се видят на територията на България. Те представят как са изглеждали рицарите от периода на битката при Варна. Буквално са били покрити от главата до петите с метал, а рицарските доспехи са били изключително тежки, като са достигали до около 30-40 кг. Други експонати, които могат да се видят, това са различни паметници на въоръжението и снаряжението от тази епоха, като тук имаме голямото оръдие бомбарда, с което най-често са се разрушавали крепостните стени. В тази страна могат да се видят най-различни представители на османското въоръжение от 15 век. Различни копия, боздогани, ножове, и разбира се османски лък, както и една много интересна брадва, която се нарича балта. А тук посетителите могат да видят цялостни алебарди и една голяма пика шило. Това са били изключително характерни оръжия за 15 век, които са се използвали от пехотата на кръстоносната войска. В следващата витрина могат да се видят двата основни типа мечове, които са се използвали през средновековието. Един е така наречен едноръчен, който се е държал с една ръка и се е използвал от рицара, когато е бил на кон. А другия е големият двуръчен меч, който се е използвал от рицара най-често, когато се е бил пеша, т.е. не е бил на кон. Тук също в тази витрина може да се види копие на полския коронационен меч Щербец, който се намира в двореца Вавел в Полша. Битката при Варна е последната, решителната. След нея Балканите и Югоизточна Европа падат за векове напред под османска власт. В това последно сражение участват и загиват войни от няколко европейски държави. В тяхна памет, като израз на почет пред героизма и саможертвата им, и в името на свободата на Европа е създаден парк-музеят на бойната дружба Владислав Варненчик.